градче в северо-западна Тракия. Всяка година на публичните изпити получавах похвала и първа награда. Това беше достатъчно, за да обърна вниманието на училищните настоятели върху себе си, които с удоволствие започнаха да виждат в мене бъдеща учителка. Райна Поп-Георгиева Футекова от малко осъзнава неправдата, в която живее тя и народът ти. Като просветител в родния си край, тя се заявява като един от борците за човешките права. Вярна на делото, решава да участва пряко в бунта срещу потисника. Избор, който предопределя съдбата й. Задачата й е да ушие знамето на българските юнаци от 4-ти революционен окръг и идва директно от Бенковски. В този момент Райна Поп-Георгиева става Райна княгиня. Честта е огромна, заплахата от смърт също. Знамето е символ на въстанието и изработката му е пълна тайна. Поради страх от предателство, революцията подранява. В съседна Копривщица гръмва първата въстаническа пушка. Кървавото писмо вече лети към Панагюрище. Априлското въстание избухва, а светинята е почти готова. На втория ден на свободата знамето е довършено. Тогава, по желание на гражданите, трябваше да го взема на ръце, да препаша сабия и револвер и да седна на избран кон, за да премина през целия град и да оповестя на събралия се по улиците народ, че 5-вековното турско иго е отхвърлено завинаги. Това беше най-тържественият ден на нашата кратковременна свобода.